които се включиха днес и които успяха да завършат играта въпреки лошите метеорологични условия, и да ви поздравя специално за отличните резултати. Това е едно доказателство, че времето не зависи за голфа и също така за добрата игра. Също така бих искал да благодаря специално на Nissan България за това, че организираха това първо по рода си събитие, което наистина е една прекрасна инициатива, и да благодаря за това, че ще дадат шанс на победителите в А дивизия да участват на едно от най-големите аматьорски първенства в света, което е Junior British Open. И също така да благодаря на Air France за тяхната подкрепа в това събитие. Сега бих искал да дам думата на господин Сетън Дравид, генерален секретар на Българската голф асоциация. I'd just like to say a few words, and first of all to thank our good friends from Nissan and Air France. Искам да кажа няколко думи. Ще започна с благодарностите към нашите приятели от Nissan и от Air France. I think the vision and the initiative they had with charging an entry fee into the adult event 2 weeks ago, and then using that to donate to the winners of the junior event today is something really fantastic. Мисля, че тяхната инициатива, идеята им да се събира такса за игра на турнира за възрастни, спонсориран от Nissan преди 2 седмици, и тази такса да бъде използвана за финансиране на пътуването на 2 български деца и участието им в British Open Junior, смятам, че тази идея е абсолютно фантастична. I hope that this will be an initiative for other companies that are sponsoring golf events here in Bulgaria, certainly the ones where they're not charging an entry fee, that maybe they will stop to think for the future that this is a way to give something back to the game, and to see all these young boys and girls here today is something really fantastic. Мисля освен това, че тази инициатива ще бъде последвана и трябва да бъде взета като пример от всички компании, които спонсорират голф турнири, да има такса за игра, така че тя да се инвестира в бъдещето и в развитието на тези малки голфери, които виждаме днес пред нас. And finally, to you guys, congratulations. You had a really tough day out there. You're still smiling, and I can see there's some good results, so well done, and also thank you very much to the parents for supporting them and bringing them here today. Thank you. И накрая искам да поздравя всички вас за това, че издържахте в това трудно време за игра днес, а освен това постигнахте отлични резултати, а и както виждам продължавате да се усмихвате. Поздравления и за родителите, които ви подкрепят в това начинание. Сега бих искал да дам думата на господин Камен Ючев, оперативен директор на Nissan България. Здравейте на всички от мен. Аз искам първо да поздравя тези симпатяги тук. Мога да бъда щастлив, че нито един от тях не се отказа. Доколкото разбрах от организаторите, всички записали се днес за турнира са тук. Така че още веднъж моите поздравления и моите адмирации, че успяхте да издържите в това лошо време и наистина да покажете добри резултати. Разбира се, за нас е чест да бъдем спонсор на този турнир. Чест е, че 2 от децата ще имат възможността да участват в British Open. И мога да кажа, че наистина децата са бъдещето не само на голфа, а на всеки един спорт. Давам думата да чуем класирането. Ще започнем класирането с Б дивизия при момичетата. На трето място с 23 точки Кристина Бушева. Кристи. На второ място при момичетата с 33 точки Магдалена Борисова.
25 точки Виктория Генова. Преминаваме към класирането за момчета в дивизия Б. Наградите ще връчи госпожа Дженифър GM на Air France България. На трето място с 33 точки Борис Стойков. На второ място в Б дивизия с 39 точки Цанко Цанев. И победител в дивизия Б с 46 точки Матей Станич. Преминаваме към момичета А дивизия. Както знаете, те играха Стол Плей. На трето място с един удар Стефани Скотанска. На второ място с 96 удара Ивана Симеонова. И победител в дивизия А при момичетата, която ще има удоволствието да игра на Junior British Open, София Селдемирова с 80. В А дивизия при момчетата на трето място с 82 удара Владислав Маринов. На второ място в А дивизия с 78 удара Асен Михайлов. Искам само да съобщя, че Асен е втори, но той се класира за участие, тъй като има критерии за възраст. Браво, Асен! Само така! Асене! И победител в А дивизия с 76 удара Любомир Костов. Браво, Любо! Само така! Браво, Любо! Сега господин Илчев ще връчи ваучера за дарение на господин Андалов, таксите събрани за турнира за възрастни, които също ще отидат за участието на двамата победители в British Open. Сумата е 1795. Още веднъж благодаря на Nissan и на Air France за това прекрасно събитие и се надявам да е една традиция за бъдеще. Както и още веднъж бих искал да поздравя всички участници и да им пожелая още много хубави успехи, не само в младежки турнири, но и в всякакви други и не само в България. Сега бих искал всички деца да дойдат за една обща снимка. Може би да се
Ross will not do along with them after. Yes, of course. Yes. Влезте по-плътничко заедно. Да, влезте така. Дългучите, дайте навътре. Дайте насам. Любо. Много по-малко, съберете се. Да помоля само родителите малко по-назад да минете. Браво! Благодаря всички от вас. Добре. Я видя как съм. Дай ми шишета. Кой път има?